Искаха и да знаят, че им гостува прочут отбор, двукратен световен шампион. Започват дръзко, самоуверено. Самостоятелна акция на Спарухов е спряна непозволено. Дуспа, кой друг би могъл да изпълни, освен потърпевшия, който можеше всичко във футбола? Или Котков, ненадминатият майстор на тези удари. Хуп предоставя тази радост на съотборника си 1-0. Sofia, che fu anche l'ultima partita del povero Picchi in nazionale, se lo ricordo male. Sì, fu una partita molto difficile. Да, неприятно недоразумение между Пенев и вратаря Бончев. Пак автогол. До кога? През второто по време на стадиона настъпа истински празник. За 7 Бежеков довеждат резултата до 3 на италианската врата ври и кипи. Всички очакват голяма и ценна победа. И гол наистина пада, за да охлади настроението. Съдията дава възможност на прати от явна засада да намали. 2-3. Пропуснате за нас големия шанс, но все пак такива победи се помнят. Дори ако това е единственият плюс днешния футбол. Италианците тогава не знаеха, че ще прегърнат Купата на Европа, наречена Анри Делоне. Само с една загуба. На нашия стадион